23 машини почистват улиците в община Благоевград от снега. Над 120 работници са ангажирани в почистване на снега по пътните артерии, пешеходните зони в града и селата в община Благоевград. Пътищата са проходими при зимни условия, осоляват се подходите към лечебните заведения и спирките. Община Благоевград призовава собствениците и шофьорите на автомобили да паркират на обозначените за целта места, без да възпрепятстват работата и движението на техниката за снегопочистване. Кметът на общината Атанас Камбитов апелира жителите да проявят разбиране, както и да обединят усилията си и заедно да се включат в почистването на снежна маса, натрупала се пред домовете им и стопанисваните от тях търговски обекти. За постигане на по-голяма ефективност при почистване на тротуарните площи пред обектите е желателно то да бъде извършвано чрез посипване на луга и пясък, съветнат от община Благоевград. С заповед на кмета е сформиран и кризисен щаб в помощ на нуждаещите се в тежките метеорологични условия.